Избори за Европейски парламент. 25 май 2014 година. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Екип на телевизия Алфа проследи настроенията на хората преди и след концерта на легендарната руска рок-група Любе, която пристигна в България по покана на политическа партия Атака. Начинът, по който националистите закриха кампанията си, срещна прекрасни отзиви. Емоцията беше невероятна. Това е чудесен начин за закриване на предизборна кампания. Благодарим на господин Волен Сидеров. Това споделиха пред нашата камера присъстващите на концерта. Хиляди хора се събраха на трите входа на НДК, за да закрият кампанията на политическа партия Атака и да се порадват на хубавата българска и руска музика, която беше подаръка на националистите за българските граждани. Здравейте! Вие как оценявате тази инициатива на партия Атака да закрие кампанията си с група Любе? Превъзходна. Превъзходна инициатива. Трябва да ви кажа, че съм страшно развълнувана, защото обичам Любе, защото са наистина много, много добри професионалисти и има много емоции, много смисъл и много символика. Смятам, че ще се представят много добре и смятам, че българска публика много ги обича. Какво най-много ви харесва в тяхната музика? Песните за родината. За нами Русия, Москва и Арбат. В принцип Камандо е тон. Нема грешка, нема тия. Имате ли си любима песен на група? Ами, давай страна! Давай страна! Давай гласувайте за Атака, защото аз съм и евроскептик. Между другото, евроскептик в този смисъл, че поддържам идеята, началната идея на Айзенхауер, на Конрад Айзенхауер и на генерал де Гол, които все пак са преминали през ада на Втората световна война и са велики политици, между другото. Те са политици на всички времена. Неописуемо големи опашки се образуваха пред централния вход на сградата. С невиждан ентусиазъм хората очакваха да заемат местата си в залата, която се оказа тясна за всички желаещи да присъстват. Уважаеми зрители, виждате 20 минути преди концерта на Любе пред централния вход на НДК има страшно много хора, които може би залата няма да побере. Много от тях казаха, че вече губят надежда, въпреки че са големи фенове, губят надежда, че ще могат да влязат и ще се възползват от видеостената, която политическа партия Атака осигури отвън. В началото на концерта много от неуспелите да влязат в залата се прибраха по домовете си, за да го гледат наживо по телевизия Алфа. Част от присъстващите останаха пред видеостената, осигурена от партия Атака. След мероприятието всички бяха много развълнувани и се оказа, че изненадата на вечерта, участието на легендата на руската музика и депутат от Държавната дума Йосиф Кобзон, който благодари сърдечно на Волен Сидеров за позицията на партия Атака за Русия и пожела на българските патриоти победа на изборите, е било един от най-силните и стимулиращи моменти за публиката. Много съм доволен, защото това беше един автентичен български, българо-руски концерт, който изрази с цялата си сила любовта между двата народа, между двата православни народа и това беше апогеят на тази любов. Желая победа, пълна победа на нашите депутати, желая да стигнем до 5-то число, за да има националисти, обединени в цяла Европа, за да защитат каузата на България и на всичките народи в Европейския съюз. Волен да наповеде по пътя на унгарския министър-председател и винаги да бъдем в дружба с Русия. Преливаше чувство на родолюбие, на патриотизъм, искреност, почтенност. Кое най-много ви впечатли? Йосиф Кобзон, съответно. Най-големият авторитет. Духа ни повдигна малко или много. От стадото ден. Хареса ли ви концерта? Много. И, да, изненадата беше много хубава за Йосиф Кобзон. Затова сме всички доволни. Пяхме всички песни на български и на руски. Ами, черешката на тортата, може би Йосиф Кобзон и накрая, нали, с Сидеров двамата, както пяха и тяхното изявление. Аз редовно съм идвала на концерти, като сега, никога на тържество, нали, с Волен съм. Такова чудо не съм, деца казва, преживяла, такава радост, такова самочувствие да добиеме.
Няма такова. Жив и здрав да е. Играх хоро с Волен, бях до него. Чувствах се на седмото небе. Волен е номер 1. Атака, победа! Зрителите на концерта напуснаха зала 1 на НДК с усмивки на лицата. На изборите за Европейски парламент на 25 май гласувайте за партия Атака с номер 20 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.